Карлес Пучдемон ще направи опит да положи клетва като председател на регионалното правителство на Каталуния. През уикенда Конституционния съд на Испания постанови, че бившият лидер на региона няма право да поеме функциите на премьер от Белгия. Там той пристигнал след едностранното обявяване на независимост и последвалото разпускане на регионалния парламент в Барселона, отбелязва националният ежедневник Ел País. По-рано бе съобщено, че Карлес Пучдемон ще поиска разрешение от съда да присъства на церемонията по встъпването му в длъжност като председател на генералитета на Каталуния. Правителството в Мадрид подаде жалба срещу кандидатурата на Пучдемон с надеждата, че ще блокира встъпването му в длъжност насрочено за вторник. След дебат, който продължи до късно вечерта в събота, Конституционният съд отказа да разгледа жалбата, но представи компромисно решение. Карлес Пучдемон да присъства в регионалния парламент в Барселона, за да положи клетва лично. Решението на органа обаче изправя каталунския политик пред сложна дилема. Пуч Демон е изправен пред заплаха от арест заради ролята си в обявяването на независимост на Каталуния, ако се завърне на територията на Испания. Партиите в каталунския парламент, подкрепящи отделянето на регион от Мадрид, предложиха Пуч Демон да положи клетва за стъпване в длъжност чрез видеовръзка или чрез делегат. При така създавата се ситуация обаче парламентарните лидери ще бъдат изправени пред затвор, ако се противопоставят на решението на съда.